Писна ли ти от посредствени заварчици? Този електрожен промени цялата игра за мен. Това е електрожена, от който винаги съм имал нужда. Знаеш ли, че прецизното заваряване е от огромно значение за здравината и издръжливостта на нещото, което заваряваш. Но как ще се почувстваш, ако ти кажа, че може да заваряваш с несравнима точност и ефективност, без да изхарчиш няколко заплати за електрожен? Представям ти. Инверторен електрожен Stahlmeier 350 ампера с дисплей в куфар, проектиран да изведе заварките ти на следващо ниво. Благодарение на технологията IGBT инвертор, получаваш безпроблемно запалване на дъгата, прецизни настройки и защита от пренапрежение. Всичко това в един удобен за носене куфар. Просто свържи кабела за масата и дръжката за електрода, сложи заварачната си маска и започни да заваряваш. Независимо дали става въпрос за строителни обекти или просто да прекапеш тръбата, тази машина ви е на разположение. Превърни заваряването в детска игра с Stahlmeier 350 ампера. Побързай и поръчай своя сега, защото количествата са ограничени. И ако поради някаква причина не си доволен, ще ти върнем парите до стотинка.